Здравейте, брати и сестри в Христа! Днес, неделя, 26 август, по предложение на Калян Гичев от сайта Здрав живот, който ни гостува на вилата, заедно с автора няколко книги Георги Жеков, за което им благодаря, ще запишем една кратка, сравнително кратка лекция на тема метаморфозите на паметта. Да я наречем така. Защо тази тема беше предложена от Калоян преди няколко дни? Всеки човек, когато слуша и гледа големите ми лекции, неизбежно се задава въпроса как е възможно да се говори толкова дълго, 3 часа, че и повече, изключително сложна духовна материя, с такова темпо, без да се ползват технически средства като помощ, четени от някакви записки и така нататък. Тоест, откъде идва тази памет? Още от самото начало, като почнах да говоря, преди 18 години, хората ми слагаха различни диагнози. И една от тези беше диагнози, че имам голяма памет и затова мога да запомням и прочее, и прочее. После много хора са ми споделили, бе, добре бе, я чета антропософия, но защо не мога да запомням, то ми се изпарява и така, как става тази работа. Така че, на първо място, повода е, вероятно, този въпрос, който се задава всеки, който гледа лекциите. Естествено, темата е изключително голяма, абсолютно актуална и не е свързана, естествено, само с това, което посочих. Штайнер, например, говори, че човек, когато тръгне по окултното развитие, нагази в окултно развитие лично, неминуемо става загуба на обикновената памет. Когато зрителите гледат, виждат, че сякаш не си губи обикновената памет. Тоест и това също е под въпрос. Тоест, всъщност аз имам ли някакво окултно развитие, що не си губиш паметта, бе, дед се вика. От друга страна, огромният информационен поток, който се изсипва върху нас ежедневно и трябва да бъде следен, може ли да бъде следен, така че паметта ни да не изпуши и да сме адекватни на времето. И да не стигнем до там, до където сме се запътили общо като човечество, според последната ми лекция, която беше за изкуствения интелект и така нататък, че в скоро време човечеството вкупом, с малки изключения, да пожелае поради съвсем естественото еволюционно намаляване на възможностите на паметта, да предаде своите мисловни и паметови способности на машината, на изкуствения интелект и да се откаже на практика от тази духовна дейност, която упражнява и която е трябвало еони да вложат боговете усилия, за да бъде формирана в нас, за да имаме азово самосъзнание. Следователно, въпросът наистина е много актуален, много с големи последици за бъдеще, защото нашите паметови възможности в древни времена са били едни, след това са метаморфозирали, сега са други, а в бъдеще ще бъдат трети. И следователно, когато ние си изясним как функционира при нас паметта, ние ще можем евентуално да намерим изхода как да се подготвим за бъдещите съвсем еволюционни промени в паметта. Защото без памет азово развитие няма, т.е. иначе се зачерпне цялото човешко развитие. Ясно е, че за да навлезем в същността на този въпрос за днешното време, ние трябва да се върнем назад, да видим, съвсем накратко ще го скицираме, през какви метаморфози е минала паметта и тогава ще можем да погледнем към бъдещето. Това е любимият ми подход и всъщност той е най-правилният за всеки въпрос да бъде осветен като минало, настояще и бъдеще. Иначе няма разбиране всъщност комплексно. Ние слязахме на Земята, както знаем, в древнолемурийската коренна раса, преди около 35 000 години, да кажем.
И тогава бяхме във форма и в обкръжение природно, съвсем различно от това, което можем изобщо да си представим. Твърденията на съвременната наука за намерен човешки череп, дали ще е астралопитек, питекантроп и така нататък от преди милион години, са буквално фантазии. Живи фантазии, това е суеверие. Наистина науката е много суеверна, въпреки че приписва това качество на древните митологии и така нататък. Тогава в Лемурия всички ние, каквото представлявахме в тези времена, нямахме нито говор, не притежавахме нито говор, нито мислене, нито памет. Заобикалящия ни на свят, в лицето на минералното царство, което тогава беше съвсем огнено, течно, в никакво твърдо състояние не беше, може да си представим ние пък как съществувахме тогава, и съответно животинското и растителното царство, тогава съществуващи, ни говориха от собствената си същност и ние нямахме нужда нито да мислим, нито да помним, нито да говорим. Едва в Атлантида, в атлантската коренна раса, започнаха наченките на мислене, говор и памет. И постепенно във времето човечеството разви такава гигантска памет, за която днес можем да имаме съвсем бегла представа. Тогава ние не формирахме понятия, не формулирахме понятия, а живеехме с образи. И колкото по-дълго беше живял един човек във времето, толкова повече образи беше натрупвал като собствена памет и при всяка житейска ситуация, когато нещо излезе на среща му, той сверяваше това нещо с богатата образна памет, която имаше назад. Наистина гигантска памет. Гигантска памет, жива памет. Боговете работиха в нас. Това си беше имагинативно виждане. Всички бяхме ясновидци. Затова и тогава водачите на човечеството бяха възрастните хора и те бяха авторитетите и младите ги слушаха. Разбира се, това беше общото състояние тогава на паметовите невъзможности, а водещите личности в просветителските центрове, които формираха бъдещето на човечеството, постепенно губиха тази памет и това ясновидство, за да се премине в бъдеще към понятийното разбиране на нещата. Естествено, тази памет тогава беше с двостро значение за нас, защото водеше неминуемо и към някакво личностно развитие, специално мисленето, чак към края седмата раса, подраса на атлантската коренна раса, започна вече да се формира по-съществено. Това личностно развитие съответно водеше до възпламенението в човека на желание за власт, за работа с растежни сили на растенията и така нататък, и така нататък. И всичкото се обърна като черна магия накрая и завърши с катастрофа. Водещите личности, които са останали в историята и ги имаме от Библията, от пред, всъщност от атлантските времена и попреди, знаем, чували сме за Ной, Ману, Енох, Матусала и така нататък, стигайки до Адам, те бяха възлови личности, за които хората пазеха спомен за техния аз, за аза на тези възлови личности, продължение на столетие. И затова Библията, когато се говори, че Адам е живял 800 години, Матусала еди колко си и така нататък, се стотици години, всъщност те естествено не са живели по толкова години тези индивидуалности, а спомена за тях е бил жив толкова дълго време, докато бъде заместен с друга ярка личност. Специално за Матусала можем нещо да кажем, за първи път публично. Не е случайно в един анонимен покрив исторически съществува твърдението, че българите произхождат от Матусала. И българите са тук, по българските земи, отпреди потопа. Тоест ние сме коренното население на Балканския полуостров, какъвто тогава е съществувал след потопа. Ние знаем, че Европа тогава се формираше при потъването на Атлантида. Естествено, че Матусала, който, както знаем, е пряк роднина на Енох,
на Адам, на Ной, така върви в Библията линията, много по-рано от преди да настъпи потопа е дошъл по нашите земи, т.е. потъването на Атлантида става въпрос. И следователно, когато говорим за бъдещи българи, ние трябва да тръгнем от този природен Матусала, който тогава, преди да потъне Атлантида, е дошъл по нашите земи и по-точно, където днес се намира Аладжа манастир. За сведение на хората, които може веднага да се изсмеят на това твърдение и робуват на авторитети, ще им кажа, че и Бен Садоно споменава, че от Атлантида в района на днешния Аладжа манастир са дошли посветени от по това време. Тогава тук, без да споменава нищо повече, можем да сме по-конкретни, Матусала беше сред тях и българите действително са хора, наследници на хора от Атлантида, от преди потопа, от преди луната да се появи на небето. Ние знаем, че в Атлантида не се е виждало небето, защото всичко е било в мъгла и слънцето. И следователно, ние сме преки наследници на Матусала. Той беше един от тези, които дойдоха край Аладжа манастир, с още около 17-18 посветени и се сложи началото на генезиса на българския народ. Българският народ е най-древният народ на земята, както казва Бен Садоно. И българският народ днес трябва да знае това с категоричност и да знае също, че въпреки съпротивата на личности, като Румен Радевци, Корнелии, Слави Трифоновци и тем подобни, проводници на злото, България тръгва нагоре, вече е тръгнала и това, че хората не го виждат, ще го видят дори и слепите скоро време. Въпреки техните съпротиви, България тръгва нагоре. Българите са носители на азовото развитие в човечеството, те отговарят за азовото развитие. Паметта на човечеството е в пряка връзка с азовото развитие и българите страдат и нещата вървят трудно, защото огромна част от тях имат огромен проблем с мисленето и огромен проблем с паметта. А ние сме носители на паметта на човечеството. Не случайно всички древни мистерии могат да бъдат намерени сред нашия фолклор и така нататък. И тъй, тръгна след атлантското развитие и започнаха промените в паметта. Например, в древноиндийската епоха, човек като стигне до 30 години и след това стигне, да речем, до 32 години, изведнъж е загубвал всякаква памет за себе си и само по своите външни действия е можел да възстанови самосъзнанието, кое е той. И примерно, както го дава примера Штайнер, двама души може да са приятели, навършват 32 години, да кажем, вчера са били приятели, са познавали, на другия ден в съзнанието на единия от тях напълно е заличен спомена, че с този човек е бил приятел. И тогава е трябвало сякаш да се родиш изново и оттам идва израза роден втори път в окултизма, за да можеш да се сетиш кой си ти и да продължиш напред. Разбирате ли каква гигантска промяна е настъпила след катастрофата атлантската в паметта на човечеството? Тогава фактора на културното развитие беше етерното тяло и човек е гледал през етерното тяло към физическото тяло като отражение на целия звезден макрокосмос. Тоест, огромна мъдрост е притежавала тази индийска епоха и никакво разбиране за земното. Постепенно премина фактора на културното развитие, знае в астралното тяло, сетивната душа, докато стигнем до 5 век, 6 век преди Христа, 4 век преди Христа, когато настана новата видова промяна в човека, а именно прехода към абстрактното мислене, което днес е водещо в епохата на съзнателната душа, когато всеки през съзнателната си душа, европейското население най-вече и американското, гледа към света, към своите части, своите други части. Физическо, етерно, астрално тяло и така нататък. Какво вижда е съвсем друг проблем. Какво се случи?
Как функционира мисленето? Нека си припомним накратко, защото ние по никой начин не можем да вникнем в същността на паметта, ако не разберем същността на мисленето. И по-специално на абстрактното мислене, в което ние съществуваме и благодарение на което станахме азове, съобразно нищата азово развитие, което всеки притежава. Съвсем друг е въпроса, каква промяна в паметта трябва да настъпи, за да осъществи човек връзка с висшия си аз, т.е. с действителния си аз, и да се подготвя за бъдещето. За бъдещите промени в паметовите способности. Така, как функционира паметта? А мисленето? Най-отвънка са сетивата ни. На физическото тяло отвън са сетивата ни. Виждаме някакъв човек. И веднага този човек е дадена форма. Той е фантом, но изпълнен с минерални вещества и затова е видим. Иначе хората би трябвало да бъдат ходещи, невидими същества. Човека в своята същност е невидим. А става видим, защото в него има вещества. Виждаш една форма и тя просветва в тебе. Това е все едно. Тази форма е извоювана от мирозданието. Човека е формиран така, това е фантома му. И той просветва като от мирозданието в тебе за миг. Ай, представете си, в тъмна стая сте и гледате телевизора. Екрана свети силно срещу вас. След това си затваряте очите и има един образ, който е като после образ и изслява за някакви секунди и приключва. Така по същия начин ние възприемаме с външните сетива човека. Това е форма от мирозданието, което просветва в нашето съзнание и след това изтлява и изчезва като послеобраз. Тези послеобрази изключително много занимаваха Гьоте и затова човека Гьоте няма нищо общо с тъпите биографии, които неговите биографии пишат за него. Какво учил, какво написал, какво работил и така нататък. Днес всеки съди за другия по това каквото работи, какво образование има, това е сякаш биографията му. Не, това не е същността на човека. Същността на човека е заложена именно в този образ, който просветва и е носител на цялото мироздание в него, но никой всъщност не разбира какво застава пред него. Без значение дали е лъв, мечка, човек, дърво или така нататък. Това са все форми от мирозданието, продукт на субстанцията, идеята и живота. Тоест на троицата. И това остава като един образ, изчезва и всъщност нашето съзнание остават само образи, които отлитат. И те трябва да бъдат такива, а не реални представи, защото иначе ние няма да станем свободни. Реалността на битието, свърхсетивната реалност, там работи необходимостта, а за да станем свободни азово, ние трябва да работим само с изчезващи образи. И всъщност, самата физиология, така да се каже, на мисленето каква е? Аза ни действителния, активира нишия аз на човека, той гони кръвните клетки, кръвта към нервните клетки нагоре в мозъка, в нервно-сетивния ни апарат, специално в сивия мозък, сивото вещество, и топлината, която е в кръвта, изгаря тези нервни клетки. За да можем ние да формираме мислите, които имаме като мисли. Сенки след малко ще кажем как става това, въпреки че последните лекции съм ги говорил тези неща, но тази лекция все пак е малко по-кратка и по-синтезирана с акцент на паметта. От това изгаряне на нервните клетки, ние знаем, че при всяко изгаряне остава някаква пепел, да кажем, при нас остават соли в мозъка. И тези соли в съня, през топлинният елемент, който функционира в нас, биват измивани. От една страна топлинният елемент в кръвта изгаря клетките и произвежда соли, а в съня пък ги отмива, иначе човека ще застине в тези соли като някакви твърди представи и ще стане един вид като минерал все едно и този човек никога не може тези свои образи, които е достигнал, да ги оживи в етерното, т.е. в течния елемент, а ще останат като минерално в него и човека ще застине в едни твърди представи, които ще приема за реалност, които Луцифер иска всъщност това да прави, защото всяко спомняне след това всъщност е остатък от миналото, още даже от стара луна и така нататък.
И Луцифер иска да застинем в образи, които са реалност. А както виждаш, тези образи не са реалност, а просто изчезват. Изпаряват се, все едно ги няма. Те обаче се отразяват от физическия ни мозък, само се отразяват и остават някаква следа в него. Той изпълнява ролята само на огледало. На нищо друго. И мозъка е все едно като чиста дъска, на която, или огледало, в което се отразява образа. Толкова чиста дъска, табула раза. Там няма грам мисъл, нито се формира мисъл, нито каквото и да е. Всъщност той е само буквално отразител. Нищо друго. Все едно прекопира образа, който срещу него е бил. На дадения човек. Все едно го прекопира. Буквално като ксеркс. Толкова, нищо друго. И този образ изчезва. В момента, в който изгори нервната клетка и се образува солта, при изгарянето и останалата етерност излиза от тази нервна клетка. Всъщност ние защо стигнахме до рефлектиране с мозъка от 5 век преди Христа? Отражение преди това, мислите, бяха живо вграждани в нас от елохимите. Елохимите ги вграждаха буквално от заобикалящия ни свят в нас и ние имахме живи мисли и възприемахме света около нас по съвсем различен начин. Някъде около 4 век преди Христа се случи колосална промяна, а именно елохимите предадаха контрола върху мисъл силите на космоса на архаите. Архаите са духове на личността и за разлика от елохимите, които ги интересува повече общото, те формират планините, формите на реките, на всичко и нашата форма включително, духовете на личността ги интересува повече личностното, индивидуалностното в човек. В този голям преход от Атлантида чак до 5 век след Христа, постепенно нашият мозък изплува от морето на етерните сили и от оживени мисли етеризирани, които ние приемахме, вграждани в нас от елохимите, мозъка изплува като една скала и започна да отразява живота. Не да приема живота, а да го отразява. Само по този начин ние можехме да се откъснем свят и да станем самостоятелни личности. Затова за личност започва да се говори от римската епоха. Тогава се появи римското право и така нататък. Това е еволюционен процес. Следователно, ако не бива разбиран този процес в дълбочина, всякакво обяснение на историята е пълна басня. И днес историците наистина работят с пълни басни. В момента, в който започна да отразява мозъка, ние започнахме да имаме, формираме някакви собствени мисли, благодарение на умирането на нервно-сетивния ни апарат. Той изгаря. И можете си представите, до кога може нашия мозък да отразява, да отблъсква живота, мировия етер, да отблъсква? Еми той умира. И естествен еволюционен процес е нашия мозък да умира и да западат и паметови способности и така нататък. Всъщност, към нас идват мировите мисли на боговете. Ангели, архаи и така нататък. Догоре, до серафими. Те са астрални мисли, защото говорим за интелигенция на космоса, не интелектуалност, интелигенция. Това е светия дух, който работи през тези същества. Те са мисъл същества, излъчват астрални мисли, защото когато говорим за свети дух, говорим за астралност. Те се носят от мировия етер, т.е. от живота и достигат до нас. Обаче ние ги отразяваме. Какво отразяваме всъщност? Етерното и астралното. Ние гоним астралното и етерното, което всъщност е живо и носи истинската информация, въпреки че информацията е чисто сатанински израз. Т.е. носи интелигенцията, живите мисли. Тези живи мисли до преди 5 век влизаха в нас. И ние имахме съвсем друго разбиране за природа, човек, за всичко и ги възприемахме живо. И имахме разбиране. А сега човека загуби всякакво разбиране и за природа, и за човек, и за всичко. Защото просто гони истинското разбиране, което идва към него. В момента, в който изгори нервната клетка и се отложи солта, етерното, което въпреки в мозъка все пак има някакъв живот, етер, защото иначе ще умре. Ще умрем. Етерното тяло пронизва мозъка и астралното го пронизва. Но той пак ги отразява. Но все пак той има ги в него, за да сме живи. Умре ли мозъка, няма ли в него етерно тяло? Знаем, клинична смърт се казва и какво беше там. Мозъчна смърт и пише го заминал. И вече спорят дали да му дръпнат шнура и да умре или не. След като мозъка е умрял, защо да съществува човека? Той не може да отразява, той не може да бъде аз. Всъщност няма никакъв смисъл неговото съществуване на Земята. Така че правомерен е
дебата по въпроса, само че трябва да се разбира истинското значение на нещата, за да могат да достигнат до някакво решение, имат ли право да му дръпна шнура или не. Когато се освободи от нервната клетка, като умре, тя умира всъщност физически, защото тя е физическа. Между другото, само споменавам, наскоро излезе съобщение научно, но не мога да вникна в него, защото не разбирам английски добре. Науката е констатирала как кръвните клетки се превръщат в неврони и нещо такова. Не мога да твърдя за точността на сведението, но науката започва да забелязва нещо, всъщност по функционирането на абстрактното ни мислене, връзка кръв-нервни клетки, само че вероятно ще го забележи в обратния смисъл на думата, риманическия, а не в истинския смисъл на думата, че кръвните клетки създават неврони. Може да не съм прав, а то е точно обратното. Кръвните клетки убиват невроните. За сведение на медицински лица, които евентуално ще гледат това нещо, да знаят тая информация, да я потърсят. Интересно е, бих бил любопитен да я науча докъде са достигнали науката по въпроса. Като се освободи при умирането на нервната клетка етерничкото, което го има в нея, всъщност между етерното и между минералното, което е нервната клетка, тогава се намесва астралното. Идва астралното, т.е. идва луциферическото. Живото е Христос, минералното е Ариман, той е Бога на минералното, и като се освободи, връзката между тях се вклинява, астралното идва Луцифер. Какво прави Луцифер? Всъщност Луцифер с нашето луциферизирано астрално тяло вследствие на грехопадението приема тези отражения от мозъка, буквално отраженията като образчета изчезващи, и ги приема под формата на мисли-сенки. И тези мисли-сенки стават съдържанието като представи на нашето азово самосъзнание. Благодарение на тях човека мисли изобщо, но това са само отражения и сенки, а не действителни мисли, живи, и формира азовото си съзнание, т.е. на нишия аз. С него функционираме и сме свободни. Така функционира мисленето, а иначе действително самия процес състои от три неща. Имаш насреща образ, имаш възприятието на дадения човек, в тебе е понятието за дадения човек, че е примерно черен ли, бял, висок, нисък, и от двете възприятие и понятие се създава представата. И тази представа всъщност е като нашите сенки, които се отиват някъде, и тук вече стигаме до паметта, за да формират азовото ни самосъзнание. Ние можем да бъдем азово самостоятелни, ако имаме собствено мислене и собствена памет. Без памет човека няма за него личност. Знаете хора, в които им изчезва паметта поради някаква травма или какво си. Той престава да бъде личност, той не знае кой е бил до тогава. Значи все едно човека го няма. Всъщност ние сме личност и човек само в сивото вещество, в мозъка, което отразява. Само там ние сме будни и отразяваме всъщност. И това направи личност. Оттам надолу, какво става с този образ, който изчезва, като се затвориш очите и изтлява и ня, никой нищо не знае. Никой не знае. Оттам започва всъщност първата сфера на безсъзнателното в нас. Значи ние сме човек само коронно горе в сивото вещество. Надолу вече не сме човек, защото нямаме никакво съзнание за него. Там попадаме в сферата на мирозданието, т.е. на боговете. Къде отиваме? Значи, ако от тук горе, от мозъка, слезем малко по-надолу, тук вече идваме тук в говорния апарат, т.е. долна част на главата, там вече е сферата в нас, за действие на съществата от третата иерархия. Ангели, архангели, архаи. Те поемат тези изчезнали образи, тези представи от нас и ги съхраняват надолу. Къде? Тук започва сферата на живота. Тук горе ние сме мъртви, ние отразяваме. А надолу започва прехода към ритмичната система от нервно-сетивния апарат, към ритмичната система, знаем, тук е дишането, сърце и всичко, и там работят етерните сили здраво.
Той пък е сферата на действие на втората иерархия, власти, сили, господства, докато стигнем във волята, където е третата степен на безсъзнание в човека, сън без сънища, буквално като трансово съзнание, в което работи първата тройка богове. Следователно, нас не интересува там да оставим надолу въпрос за други теми, сме ги разисквали в много други лекции, нека да погледнем какво става тук в паметта, къде се формира паметта като основната ни тема е, разбира се, това. Поема се от тази трета тройка, ангели, архангели, архаи, те я съхраняват и онова, което горе е отражение от мозъка, се отпечатва в етерното ни тяло. То съхранява паметта, за което ние си нямаме никаква представа. И когато примерно след 5 дни видиш същия човек, същият миров образ, форма просветва в твоето съзнание. Значи, когато първият път сме го видяли този човек, се е задействало и астралното тяло и ние сме преживяли нещо към този човек. Дето се вика, видял си го, харесал си го, развълнувал си, може да ти е замирисал на нещо грубо казано, може да ти е направил еди какво си впечатление и прочее, астралното тяло действа и възприемаш. Едновременно се движат и четирите елемента, четирите етера в етерното ни тяло и те са в постоянно движение. И всъщност, онова, което се от астралното тяло е възприето като емоция, като преживяване, се отпечатва като в червен восък в етерното тяло и остава там като спомен. Само че, докато то горе е било за момента наше, всъщност преживяването е моментно за нас, просветване се едно на мировото в нас, мирозданието, след това то бива поето от боговете и вече не е наше, а то става съдържание на боговете, на божествения свят, на мирозданието, на духовния свят. И ние вече оттам трябва да го извадим и всъщност всяко спомнене при нас е един диалог с мирозданието. Не с нас, а с мирозданието. Ама и ние трябва да участваме. И ако видиш след 5 дни този човек, при тебе пак астралното тяло започва да се вълнува. Етерното тяло също започва да мърда, то поначало винаги си мърда, обаче то тези движения, които може да ги уплътнява при срещата с даден човек, защото той има едни движения, ако го няма човека при тебе, има други движения, когато човека е при тебе, защото е станала връзка астрално тяло, етерно тяло по особен начин. Предават се отгоре впечатленията към него. И тогава всъщност това етерно тяло се опитва като носител на спомените по същия начин, каквото е, се е задвижило преди 5 дни, по същия начин същите движения да имитира като предния път. И по този начин всъщност, благодарение на тези същества, които стоят за тази работа, ангели, архангели, архай, сякаш от нищото, разбира от мирозданието, разбира от мировия етер, през нашия етер, нашето етерно тяло, отново то се издига нагоре и сверява в физическият ни мозък онези отпечатъци, които първоначално са били създадени в него, дали отговарят на тези движения, които в този момент има. Тоест, спомнянето всъщност, за да се осъществи, трябва да стане отново връзка между етерно и астрално и физическо тяло. Следователно, физическото тяло играе огромна роля не само при формирането на мислите абстрактните, но и при спомнянето. И не можем да кажем, че то не участва. От друга страна пък, това, което твърди науката и търси ровичка в мозъка, за да намери там източника на паметта, на мисленето или прочее, е нонсенс, защото там памет няма и там мислене няма. И самия факт, те са го открили, ама деца вика да се сетят. Всички знаят, че за 7 години се сменя цялото физическо тяло. Клетките на цялото физическо тяло се сменят за 7 години, включително и на мозъка. Следователно, ако търсиш да ровичкаш за спомен в сивото вещество от преди 20 години, няма го там. Нали се сменят клетките? Няма го там. Значи от друго място трябва да го търсиш. И това е съхранител, етерното тяло, защото етерното тяло не се сменя на 7 години. А физическото се сменя под въздействията духовните. Такъв е ритъма в човека на смяна на минералните клетки. Следователно, спомените изплуват сякаш от нищото, изплуват от безсъзнателното, но човека трябва при първия път, който е срещнал онзи срещу него, отвън е дошло възбуждането на етерните движения и на астралното преживяване. А когато след 5 дни срещнеш този човек, всъщност ти отвътре себе си възбуждаш етерното тяло и астралното тяло, за да формираш онова впечатление, което си имал
преди 5 дни от същия човек. Тоест, преди той диалога започва отвън навътре, а сега започва след това отвътре навън. И преди това е диалог с мирозданието, като просветва този образ в тебе и предизвиква нещо в теб. То пак от мирозданието идва този образ. А при втория път, при спомена, е обратно. Пак мирозданието, но обратно. И всъщност и мисленето, представата, първия път, и спомена са все възприятия. Само че едните идват отвън навътре, а другите отвътре навън. Все възприятия. И Луцифер иска при спомена, защото той стои зад спомнянето, иска тези възприятия, които ги имаш като представи, превърнали се в представи първия път, да ги втвърди. Той иска да ги втвърди и да ги направи на реалност. Ако си спомните, ако само си помислите за някой чугунен комунист, те са най-втвърдените с соли, с представи и няма в него етерност. Няма мърдане. Той до гроб си умира така. Всъщност, тези хора, в тях никакъв живот не бива пускан. За съжаление, огромно количество в България има хора чугуни, които не искат да се променят и просто си доживяват живота, водят се за живи и накрая се хвърлят в гроба и приключва въпрос. Тоест, те никога не се докосват до живото. Не че се водят за живи. Даже може да обикаля и целия свят, но всъщност е ходиш мъртвец. Напълно мъртъв човек. И така, виждаме, че същността на мисленето е вън от нашето физическо тяло, защото мисленето е чист дух и идва от боговете, а ние само отразяваме. И същността на спомнението също е нещо, което идва отвън, само че през нас и го осъществяваме като процес. Следователно, тези два процеса имат чисто духовен характер, това е диалог с боговете и ако не бъдат разбрани така, ние не можем да разберем първо как функционират и второ как да се подготвим за бъдещето, за да не си изгубим паметта. Защото, както казахме, в бъдеще, поради разрушаването на нервната ни система, а особено сега в нашето време, след като е забързано невероятно много информативно и всякак, нашата паметова способност ще рухне. Нашия мозък ще рухне. Нашия нервно-сетивен апарат ще рухне. Хората затова се изнервят и затова ще откачат. Всъщност всички хора са си откачили, но само не го знаят. А те първо ще се прояви в тях, ако не вземат нужните мерки. И нека да не ме псуват, като твърдя това нещо. Ще го видят, ако не слушат, кой им се говори. И така. До тук говорихме само за общото функциониране, така да се каже, на мисленето при всеки човек, без значение дали се води там академик или рой в кофта за буклук някой циганин. Няма никакво значение. То функционира по един и същи начин. Само че циганина може да му трепне много по нещо към духовното и да възприеме, отколкото онзи втвърден академик, който е стъпил в лаврите си и само върху нещо, което е мъртво, всъщност живее и има нужната слава там и така нататък. Примерно вчера Бойко Борисов или онзи ден беше на Перперикон, където съществува, го посрещна Николай Овчаров, който ми е набор, професор на Николай Овчаров, откривателът, така да се каже, на Перперикон. Първо не е никакъв Перперикон, е Перперек, там е реката, никакъв он няма, не е гръцко и така нататък. И второ, това, което Николай Овчаров там говори за същността на това култово светилище, няма нищо общо с това, което той мисли по въпрос. Но това са отделни въпроси. Само скицирам, за да се покаже докъде може да доведе осоляването на акъла и създаването на едни твърди представи. Между другото, един път го срещнах във Варна пред хотел Черномен, му казах, ей, докато не приемете, че траките са българи и българите са коренното население на Балканския полуостров, нищо не разбират от история. Е, подсмихна се, там и си замина, нали, толкова. Ми кой му става? Те на това, върху това знание, дето имат, са станали това, което са. Или което си въобразява, че са. Най-голямата илюзия за даден човек е да си въобрази какво представлява. И затова изключително много духовни авторитети се дразнят, като говоря. И затова, например, един водещ телевизионен известен, който сега се подвизава в интернета със собствено предаване, при предложението на един мой приятел, ами защо не поканиш Мангуров в твоето предаване, а в негото предаване се лее огромна боза езотерична, огромна, той е казал, не, той не е за по-широка публика. Еми как ще е по-за широка публика Мангуров, след като публиката, която обича боза, ще се разбяга.
а нали, твоето предаване трябва да съществува с пари, а нали, Мангуру това, което го прави, е безплатно. Е, там идва проблема накрая до парите. Ариман седи на дъното и веднага с Луцифер са дружки, гордост и пари. Гордост и пари. И всъщност си едно нищо. Да продължим по-нататък. По същество. Това беше до тук общото функциониране на мисленето при всеки човек. Какво става обаче при окултното развитие? Защо Щайнер казва, че когато човек тръгне в окултното си развитие, паметовите му способности, разбирай обикновените, намаляват. И защо? Хората се чудят, защо моите не намаляват, ами говоря едно логическо нещо, 3 часа от А до Я и всъщност всичкото е топ. И никой нищо не може да каже срещу това нещо. Ами по простата причина, че Щайнер, който твърди това нещо, той казва, че се губят паметовите способности, които човекът е загубил, които е формирал преди всичко в детството си и в юношеството си. Да, твърдя, че при мен огромна част от спомените ми от детството и от юношеството ми ги няма в сравнение с други хора, които не са нагазили в окултизма. Наистина ги няма тези спомени. И аз съм се чудил защо ги няма, знам защо ги няма. Да, това е така. Това като ефект го има. Но го има и другото после, ще видим, нали, как може да бъде възстановено и докъде довежда това нещо и така нататък. Тоест, с една дума имам някакво окултно развитие за спокойствие на тези хора, които биха си помислили, не, точно обратното. Как ние да усилим всъщност да спасим паметовите си способности от неминуемия упадък и неминуемото преминаване към слабоумие и доброволен отказ от мислене и предоставянето му на машините. И оттам нататък зачерпването изобщо на всякакъв човек. Сверка последната лекция. И то хубаво е да бъде прочетена. И има, е прочетена, не само това, което е на видеото. В лекцията, ако се прочете, човек ще му настръхне косата отново, този път, много по-здраво. Какво не чака нас? Къде се развива всъщност нашия душевен живот? Казахме, най-отвън, на периферията, с сетивата ни, които възприемат този образ, който ще просветне в нас при среща с лъва, човека и така нататък. След това, в пространството, разбира се, говорим за душевно пространство, между физическо тяло и етерно тяло се развива мисленето. Нали, говорихме как става връзката физическо-етерно тяло, нервна клетка, отпечатване в етерното и така нататък. До сега и говорихме тези неща. В душевното пространство между етерното тяло и астралното тяло се развива чувството. За тук говорим, тук е ритмичното, тук се формира основно чувство, тук е сърцето и така нататък, така нататък. И в пространството душевно между астралното тяло и аза се развива най-тайнственият елемент в нас, с изключение на аза, разбира се, а именно волята. И след това е аза. Следователно, за да стигнем до аза, до действителният ни аз всъщност, защото този аз, за който говоря сега, наистина е нищи аз. Това пространство между астралното тяло и аза, но ние трябва от нишия аз обикновения да стигнем до действителния ни аз. В това е смисъл на окултното развитие и по-нататъчното ни спасяване на всичко в нас, включително на паметови способности. До сега говорихме как до аза ни, нишия, който формира съзнанието ни, азовото самосъзнание, достигат мисли сенки. Откъде? От астралното тяло, нали, уловени от луциферическото под тази форма. Тези сенки няма живот. Еми, какво азово самосъзнание да имаш добро за връзка с боговете, ако то се формира от смърт, от отломки, от образи. Значи, трябва да бъде оживено астралното ни тяло. Ако бъде оживено астралното ни тяло от впечатления, които не са от този свят, защото той ниче се оживява непрекъснато. Иди на една екскурзия, ще се оживява непрекъснато от какво ли не. Ама това нищо не води до човека. Нищо. Пак си продължат мислите сенки. Човека пак няма никакво разбиране за същността на човека, на боговете, на природа, на нищо. Следователно, самата гаранция от много впечатление,
самите много впечатления нищо не правят. Даже отнемат от силата на човека в окултното му развитие и напълно се разсейва всякакво желание и всякаква възможност човека да направи една крачка в своя живот. Прекалено многото външни впечатления разрушават езотеричния живот. Как да се оживи това астрално тяло, че след това и отпечатъците в етерното тяло да бъдат други, а не едни такива мъгляви сенки, ами чрез истините великите, когато изгреят в човека и когато човека започне да има мисли, възприятия, които не са пред тебе. Не нещо отвън да предизвика възприятие от теб, а нещо, което го няма на този свят. Великите истини на антропософията са огромен стимул за раздвижване правилно на астралното тяло и формиране на мирови чувства в човека и след това и мирова воля. Да станеш едно с боговете и те да работят през твоята воля. Когато ти започнеш да формираш такива мисли, те се свързват с мировите мисли на боговете. Когато ти формираш чувства подходящи, към тебе потичат сили. И когато във волята ти това нахлуе по правилния начин и имаш съзнателна воля, и Бенсано казва, съзнателната воля е най-висшата проява в човека, съзнателна воля, защото човека във волята си е абсолютно спихърка, всъщност тогава можеш ти да станеш съработник на боговете и те да разчитат на теб. Естествено, като те прекарват през много изпитания, за да ти имат доверие, да си надежден съработник. Следователно, главният въпрос е да се задвижи по правилния начин на астралното тяло и оттам започва всичко. Оттам започва този велик преход тогава, отдолу от топлинният етер, през чувствата, Михайловото, действаме с Михаил, през чистото мислене, до моралните интуиции и чак тогава човек може да разбере истинската същност на мисленето, защото истинската същност на мисленето не е в тия сенки, а във висшия девакан, откъдето идва първия дар в това етерно сърце, тук на 30 см някъде над главата на човека, като морални интуиции. Интуицията е най-висшето в човека, не е имагинацията, не е инспирацията, интуицията. И всъщност обаче първото, което влиза като дар при нас, като истинска същност на мисленето, е под формата на интуиция. Морални интуиции. Мисленето и идеите се появяват като морални интуиции. Най-висшето. Следователно, човека трябва да има връзка, наистина правомерна с духовния свят по правилния начин, извоювана, за да разбере истинската същност на мисленето, да улови правилните идеи, за да може те да бъдат вкарани след това, чрез моралната фантазия и моралната техника в живота на човечеството. И това е синтеза на двата импулса. Нищо по-мощно не задвижва астралното тяло и не задвижва целият този процес на съзрецателното мислене, който е преход в бъдеще към имагинативната форма на съзнание, от практикуването на азовия синтез на двата велики християнски импулса, за които говоря от 18 години. Нищо друго не може да породи по-мощни идеи в човека от това. Продължение, че ни се разкриват неща. За следващия цикъл на еволюцията, говорим след пралаята гигантската между този цикъл и следващия, можете да си представите докъде може да доведе този синтез. За което ще споменем и малко по-нататък нещо друго. В това, там където се срещат физическото и етерното тяло и където се развива мисленето, всъщност има две горещи точки, така да го кажем. Нали? То има много, но говорим за две горещи точки. На единия край, образно казвам, се срещат елементът топлина с топлинния етер. Значи, ние говорим за четири агрегатни състояния на материята, четири елемента, земя, въздух, знаете и какво, които никъде не можеш да ги видиш, но всичко пък съответно от тях произлиза. Говорим за четири етера и така нататък. Там, където всъщност се срещат елемента топлина, най-висшето всъщност от елементите, защото елемента земя е най-грубия, елемента топлина е най- говорим в розенкройтерски смисъл на думата, в алхимичен смисъл на думата, е най-финния, всъщност до него е най-нисшия етер, но всъщност най-рано възникнали още на Стария Сатурн, топлинния етер. Там става в огнището на разрушението, както казва Штайнер, става превръщането на материята в дух и на духа в материя. Тоест там те са най-близо и функционират най-лесно, може да стане и затова елемента с земя, с топлинния етер много лесно и могат да бъдат сбъркани едва ли не. Защото са почти един до друг.
На другия полюс обаче, в това пространство между физическото тяло и етерното тяло, съществува друга точка, в която разделението е гигантско. Там всъщност говорим за връзка между елемента Земя, най-твърдия от елементите, най-грубия, и жизнения етер, който е най-висшия, който се появи всъщност истински в човека, чак в земния еон. Тя ги разделя пропаст. Да, ама точно там възниква именно е това, за което говорим като отражение. Не превръщането на духа в материя, а отражението. И именно това изгарянето, дето е на нервните клетки и така нататък. Следователно, отражението в нас функционира там, където са разделени земното и живота най-много. Следователно, ние трябва да направим така, че земното и живота да ги съберем. В противен случай, разрушението в нервната система ще продължава с все по-усилени темпове, защото Штайнер беше казал по неговото време преди 100 години, че от времето на Карл Великия, 9 век, до времето на Штайнер, еволюцията се е забързала 10 пъти, а аз твърде, че с 1999 година още повече се забърза еволюцията, а те първа още повече се забързва и човешката нервна система ще рухне. Гаранция. Следователно, как да вкараме живот в нервната система, че да подобрим, да формираме новия вид мислене, живото мислене и да формираме съответно памет, да си спасим паметта и да я подготвим за трансформацията в бъдеще. Нали, това не е темата. Знаем за дървото на живота и за дървото на познанието. След като бяхме изритани от духовния свят, беше ни даден достъп, само позволен достъп само до дървото на познанието. Разбирайте, работа със светлини и топлини е етер. Достъпът до звукове и жизнения етер беше отрязан дървото на живота. По принцип, друга гледна точка, тук говоря все пак от една гледна точка, по дърво на познанието трябва да разбираме астралното тяло, а по дърво на живота етерното тяло. Но тук конкретизираме нещата, по дърво на познанието двата ниши етера, образно казано, а по дърво на живота двата висши етера. В поврата на времената, дървото на живота, а именно това, което не беше отнет достъпа до него, дойде с така наречената Натанова душа, Исус, в който по-късно щеше да влезе Христос. И тогава двете дървета, за тази мистерия съм говорил в една друга гигантска лекция, всъщност си приплетаха клоните външно, двата Исуси, двата Исусовци, а след това в Христос стана приплитането вътре в единия Исус, в Христос и двата мирови потока се съединиха и така нататък. Тоест, ние вече можем, ако по правилния начин подходим към мистерията на Голгота, тоест към духовния свят, всъщност, защото те са абсолютно свързани, защото първите дарове на дървото на живота са истините за мистерията на Голгота. Това е нашият резервуар за сила и живот. Значи, когато човек се насочи своето съзнание към мировите истини, свързани с Христос, тогава Светия Дух започва да работи през него, разкрива му тези тайни, оживява се астралното тяло и започват да идват тайните на Голгота и човека започва да се свързва с дървото на живота. Как функционират тези етери и как всъщност да се свържим? Светлинният етер, с който основно работи земната ни обикновена памет, с който работи и професора, и циганина, нарочно циганите да не се засягат, моля, нали? Обикновено много професори са бетер циганите, нали? То е отделна работа. Обикновената ни памет работи с светлинния етер и частично с топлинния етер. Да, обаче, благодарение на информационните технологии, какво ли е неариманическо, светлинният етер е буквално потъмнен в нас. Затова ослабват и паметта ни. Затова и хората чуят как не мога да помня, забравям, не знам какво. И той просто е, след като мировият етер започва да бъде потъмняван от ариман, това се отразява и в човека. Но той е основно в човека. Мировият етер не е толкова потъмнен, защото ариман няма власт все пак над него, там е живота. А всъщност там и Михил действа и спасява нещата и така нататък. Това е много друга гигантска тема. Всъщност светлинният етер е потъмнен в нашето етерно тяло. А там основно функционира така наречената ни обикновена земна памет. Висшата ни памет е свързана с звукови и основно с жизнения етер. Да, ама ние нямаме връзка с нея. Нищо, чето бе в наталната душа в Исус тогава преди 2000 години. Ти трябва лична връзка да осъществиш с това, за да може да потече в тебе и да разшири до гигантски размери паметовите способности по съвсем друг начин.
Вече имаш паметови способности, които не се влияят от чисто натрупване на информация, както пример един историк може да има гигантска памет за някакви дати и така нататък, нали? Но това е интелектуалност, това не е интелигентност. В това няма нищо живо, а интелигентността е, когато се свържи с мировите мисли на боговете и дойдат като те, към тебе живи. Тогава ти формираш около аза си, и то не около нищия аз, около действителния аз, с който се свързваш, чрез избухване на аза, всъщност пето царство от идеи, които не са от този свят. Това е съвсем друго царство от идеи, от тези, които си прочел в книгата и си запомнил там като дата еди коя си за нападение на византийци, така нареченат българи и тем подобни или прочие. Она умира с умирането на човека, на мозъка. А това, което формираш извоювано като идеи, то остава за мирозданието и вече е творчески принцип, за който ще говорим и след малко. То е съвсем с друго качество. То е интелигентност, а другото е интелектуалност. Между двете няма нищо общо. Всъщност, истинската интелигентност в нас се превърна в интелектуалност, в мъртва. Отново сега интелектуалността на нишия аз трябва да се превърне отново в интелигентност. Или човека преди да бъде изритан от духовния свят, беше мирово същество и затова би Инсан Додок като каже, вие ако знаете какво бяхте, нали, едно време, перефразирам, човека сега е една дрипа. От мирово същество станахме земно същество. Дрипата сегашната. И сега от тази дрипа земно същество с гибелната интелигентност, но все пак полезна, човек не трябва да е малумник, трябва да е информиран, всъщност отново трябва да станем мирово същество. Да си установим връзката по правилния начин с боговете и да станем един от тях като съработници. Ние сме си един от тях, но не сме го заслужили да сме съработници. Ние сме богове, но всъщност се държим като не богове. И на практика, когато човекът тръгне нагоре, трябва да се свържи всъщност с жизнения етер, т.е. с дървото на живота. Как става това? Обикновено, двата етера, тези топлини и светлини, са етери, които изнасят мисли от човека към астралния свят нагоре, а онези два висши етера отгоре, жизнени и звукове, са етери, които от мирозданието отпечатат мирови мисли или искат надолу към човека, към земното. Т.е. работят срещу положено. Когато ние формираме тези абстрактни мисли, те се изнасят тия два етера и зацапваме етера. Зацапваме наистина астралния свят. Зацапваме астралния свят, буквално пълним го с буклук. Човечеството произвежда гигантски буклук. И не могат отгоре всъщност да поемат онези живите мисли, защото всъщност живеем само след буклук. Там в света на провидението, Светият Дух, който стои зад мировите мисли, действа надолу и се отразява в астралния свят, защото под астралност говорим винаги за Светия Дух, под астралност, говорим за астралност, се отразява в този светлинен етер. Благодарение на това, където отиде Христос след своето възкресение, апостол Павел го видя, той ослепя, знаем, Христос след първата Голгота живее в съзнанието на Натановата душа като астралност в астралния свят, като светлинен етер. И всъщност тогава Христос ослепи един вид, така астрално, Павел. И той три дена беше като сляп. Разбира се, не физически, по друг начин. Благодаря на втората Голгота, съзнанието Христовото в Натановата душа, в най-близкия до земята тук свят угасна, и след това отново премина през смърт и възкресение, само че естествено духовна смърт и възкресение, и възкръсна в топлинния етер. Следователно, най-близкият до нас топлинен етер, който е най-близо и до най-финият ни елемент топлина, е там се помещава, така да се каже, там се съдържа в Натановата душа Христовото съзнание. И когато ние тръгнем по пътя на съзърцателното мислене от волята, от топлиния етер, а воля, топлиния етер, стар Сатурн, връзката е абсолютна, Михаил като архай сега, особено отношение към топлиния етер, се тръгва от волята към чувство и нагоре, всъщност ние започваме с Михаил и с Христос топлиния етер, ако сме го пожелали и потърсили, цялата тази метаморфоза на мисленето до достигането до морални интуиции, морални фантазии и морална техника. Затова казвам, че свещеният импулс, за който говоря, синтеза на двата импулса, е всъщност излъчен, създаден и то е дело Михаил Христос. Христос Михайлово дело. Чисто азово.
И Михаил изказа на човека търси, и Христос пък е самия аз съм принципа. И аз говоря точно за това. Така става. Тогава, по този начин, след тази втората Голгота, всъщност Светия Дух, отразявайки се през светлинния етер, може да достига вече до топлинния етер и със Светия Дух нагоре да тръгнем и Христос на цялата тази метаморфоза на мисленето ни и да изменим пътя чак до моралната техника и да трасираме пътя към бъдещето. Следователно, до 1936 година, когато беше втората Голгота продължението, когато се родиха и моралните сили за целия този процес, от този процес от края на 19 век и именно стана слизането в топлинния етер, а след това с онази мистерия от Бенсадно се родиха силите за целият този процес Михаил Христос човека да може да го изминаваш нагоре като трансформация на мислене, на памет и изобщо подготовка за бъдещето. Следователно, по времето на Щайнер още целият набор от духовни реалности го нямаше, за да бъде осъществяван синтеза на двата импулса, за които говорим. Той импулса на учителя още не беше излъчен и така нататък. Следователно, откъдето и да тръгнем и погледнем, синтеза се оказва абсолютно единственото средство за изминаването на каквото и да е било правомерно днес на Земята, адекватно на времето. И тогава вече човек се свързва с наталовата душа, разбира и с жизненият етер, и тогава връзката елемент, нервна система, елемент земя. Нали? Нервите са физически и пак са земя, елемента земя. Вече живота нахлува в тях, не го изгаря. Не ги изгаря този живот. А всъщност става една трансформация и гигантско, защото ти получаваш тогава морални интуиции, които не убиват нервната клетка, да създаваш някакви сенки, нали, които е тривиалният начин на функциониране на абстрактното мислене, а напротив, живота навлиза в тебе. И тогава не убиваш нервната си система, а всъщност я оживяваш отвънка. И тогава тази гореща точка, която е между физическото и астралното тяло, където става именно това отражение, става връзка жизнен етер, елемент земя. Най-отдалечените, които могат да съществуват субстанции в мирозданието. Затова хората, като се чудят, по принцип си задават съвсем правомерния въпрос. Защо мога да говоря в продължение на часове толкова сложни неща? И примерно един човек, който дълги години, почти сме набори, той е завършил моя университет и така нататък, дълги години присъства и на моите лекции, винаги след лекция, нали, казва, все си остава с впечатлението, че духа работи през тебе и ти си само един говорител там, защото викат, не мога да схваниш, нали, даже особено като натисна педала да стане скоростта много голяма, как го говориш това, аз не мога проследя, пък камо ли да го говоря, камо да го формира в акъла си, камо ли как става това. И той смята, че съм инструмент, като врачки, някой така нататък. Казвам му, човеко, той духът, че работи. Само, че има го и друго. Аз мога всичкото това, дето го говорих до сега, отново да го възпроизведа. Следователно, то става и под моя контрол. Следователно, то е въпрос и на паметови способности. Следователно, то е въпрос на някакво развитие. На какво развитие? От 18 години говоря за какво развитие става въпрос. Практикуваш ли синтеза по правилния начин, гигантски нарастват възприемателните ти способности за неща, които не са от този свят. И всички неща, които са от този свят, вече имаш друг мироглед за тях. Съвсем друг мироглед. В този смисъл, нека да почетем паметта и на хората загинали вчера и тези, които се мъчат сега по болниците да оцелеят. Мир и светлина на душата им. Това беше поредната жертва, дадена от българския народ. Поради кармически причини, поради неразумно живеене сега и така нататък. И поради съпротива за това, на къде трябва да вървим. Не случайно Бенсадно беше казал, в България могат да останат 300 или 500 хиляди човек. Но българите ще изпълнят това, което Господ е промислил за тях. Чистката си върви, война я не трябва. Днеска ти има, утре те няма. Днеска седиш, имам 100 апартамента, 15 фирми, милиони, утре те няма. Днеска бях на самолет, утре те няма. Мир и светлина и на този бизнесмен, дето падна там в Балчик. Днеска ти има, утре те няма. Следователно, ако не се обърнеш по правомерен начин към боговете, всъщност твоят живот губи всякакъв смисъл. Всичко останало е само форма на живот, която мъждук. Всъщност,
Тази причина, която говори за връзване на елемента Земя с жизнения етер, всъщност е само една от причините за това, което се наблюдава като ефект при мен и смущава, нали, много хората и вбесява духовни авторитети и така нататък, защото нищо не могат да кажат против това, защото те са неграмотни всъщност. Това е само една от причините за паметовите способности. Има и съвсем друга причина, разбира се. За нея ще стане дума малко по-късничко. Лекцията е малко по-голяма, защото не може да се говори за тия най-същностни, абсолютно актуални неща, просто да се нахвърлят фрази. Аз мога да изнеса тая лекция буквално за 2 минути, но нищо няма да бъде разбрано от нея. Затова малко по-подробно я карам. И нека хората да си напълнят акълите, да четат и лекциите ми, антропософия, Бенисадно, особено антропософия четат. И моите лекции нека четат, и други антропософски автори. Иначе си остават неграмотни. Смързел, духовен, не става работата. Не се знае утре дали ще има. И вече имал си възможност, докоснал се до това, но поради чист мързел в мисленето и чувстването и волята, отказваш да го приемеш, даже и застава срещу него. Мързел. Не, ще се бъхтиш. Аз как се бъхте, за да мога това да го правя и да ви го давам като дар? И виж се бъхтите. Не е само консумация да има. Карам ви се, слушайте. Така. При тази метаморфоза, която става, става спасяване не само на нашата памет, ами става спасяване и на природните духове. Това е наша гигантска задача, която имаме ние. Ние сме абсолютно задължени. Знаем, че след като връзката с нас, съзнателната, беше затормозена вече между трета иерархия и нас, те формираха от себе си природните духове. Архаите създадаха гномите. Благодарение на гномите ние имаме възприятия. Разбирате ли? Когато застанеш пред един човек и го видиш и го възприемеш, това е благодарение на гномите, на духовете на земята. Но ние гномчетата, дето хората се обиждат с думата гном. Без тях ние нямаше може да се възприемаме. Не може да видиш дървото. Просто не може да го видиш, бе. Не може да видиш чешмата, не може да видиш нищо. Благодарение на по-ниската категория, в смисъл ундините, рожба на архангелите, ние можем да мислим. Иначе просто не може да осъществим процеса на мисленето. И благодарение на рожбата на ангелите, силфите, духовете на въздуха, ние можем от това възприятие и това понятие мислене да създадем представа и да формираме базата за нашето азово самосъзнание. Следователно, ние сме абсолютно задължени на тези природни духове. Те бяха пленени от Ариман и използвани за консолидацията на материята, върху която ние стоим, в четвъртия агрегатни състояния, функционираме, за да имаме азово самосъзнание. Сега те горките чакат да бъдат освободени от нас, за да може да се насочат към бъдещ създаването, метаморфозата на Земята, в бъдещ духовен Юпитер. Това е тяхната задача. Те задачата по консолидацията на материята си я свършиха отдавна. И сега се гънат в плена на Ариман, който иска да ги използва за натикването ни на нас в подфизическите светове и го прави успешно. Всички отиват и се набират в айфони, смартфони и т.н. подобно и загиват там, и потъват там. Когато създадем такава представа, всъщност ние създаваме същество. Всяко представа в нас е раждане на едно същество. И следователно, всеки спомен, който извикваме от мирозданието, е извикването на това същество. Ако съществото представа нашо, представа същество, представа спомен, е слабо, защото не се е задвижило нищо в нас по-съществено като астралност и етерност, всъщност той изтлява в мировата астралност и този образ повече не го извикваме от нашето съзнание. Повече никой няма се сетим за него, няма как да го извикаме обратно. Ако съществото е духовно, силно духовно, каквото същество е идеята не от този свят, синтез на двата импулса, азов, тогава то е мощно астрално същество и може да се отпечатва в етерното много здраво. И може винаги да бъде възпроизвеждано и извиквано по най-различни начини. Винаги. И винаги преживяването да е различно. Защото винаги спомена е различен от това, което е било първата среща с дадения човек. Колкото и да искаш да го реанимираш, винаги е различен. Следователно, ние носим отговорност
пред силите на мирозданието, да не ги заносваме с създаването на слаби, жалки образи, представи, които изчезват и повече никой не се появяват и стават шлака, буклук и формират онова тяло минерално, което ще бъде вътре в духовния Юпитер и на което ще стоят хората, ще живеят хората, които са отпаднали от човешка еволюция и съществуват в междинно царство между човека и животното. Само идеите, които се раждат като морални идеи, бият улавени живите идеи, те се вписват в космоса, в мирозданието и те формират плана за бъдещия духовен Юпитер и те всъщност ще бъдат онези, които ще бъдат истински живи на бъдещия духовен етерен Юпитер, където материята ще се съсува в етерна форма. Следователно, ние носим огромна отговорност за какви представи същества създаваме и благодарение на тях ние да освободим природните духове към поглед за и подготовка на бъдещия духовен Юпитер. Следователно, ние сме абсолютно задължени на тези, които благодарение на тях ние съществуваме по този начин, в който сега обитаваме Земята. При връзката с четвъртият етер, разбирай, жизнения етер, ние се докосваме и до петия етер, за който започна да говоря в двете последни лекции. Така наречен е мисловен етер. Всъщност ние, благодарение на това, че започваме формирането на азовото си действително съзнание, на действителния аз, чрез съзрецателното мислене връзка с него и формиране за първи път на идеи около действителния си аз, пето царство, а не сенките около аза нишия, на практика ние формираме, взимаме от Христос, който е носител на живота на принципа Будхи от Пралая, взимаме петия етер. Ние му даваме възможност да се прояви и благодарение на този петия етер се осъществява връзка с тялото на Възкресението и човека Дух на Христос оставя на Слънцето. Малко понапреднахме по въпроса за мистерията на човека Дух на Слънцето, която е гигантска мистерия, за която предстои сега да бъде разкривана. И искам до тук да спра, защото още само малки стъпки имаме по въпроса. Но важното е, че една от причините за формирането на неимоверно нарастване на паметовите възможности в човека е именно и раждането през човека на петия етер, който иначе не съществува. В цикъла има четирите етера. С тях функционира нашето етерно тяло. Ние трябва да се извиваме петия етер лично от Христос. И почнеш ли да го постигаш това постижение, на практика към тебе потичат тайните на Голгота, които са първи дар. Най-дълбоки тайни на Голгота, които те извеждат едновременно и към следващия цикъл. Затова говоря и за неща за следващия цикъл. Това е причината. По никой друг начин няма как това да стане. Следователно, втора причина за усилване на паметовите способности е не просто защото правиш връзката елемент земя, жизнен етер, чрез връзване с дървото на живота, през топлини етер и така нататък нагоре всичко, което говорихме, а и създаването лично от аза действителни на човека на топлини етер, на мисловния етер. Това е втора причина. В бъдеще, и тук навлизаме вече към финала, в бъдеще, на къде ще се трансформира нашата паметна способност еволюционно? Дори нищо да не правим, така ще отиде еволюционно да се развие. Всъщност, ако правилно се развиваме, не се предаваме на машините, разбира се, да се откажем изобщо от мисловна способност. Штайнер казва, че в бъдеще от нашата памет, като някакви пипала ще се пускат към миналото, защото за памет винаги говорим за миналото, като пипала, и ще достигат до спомени, така да го кажем, но тези спомени ще бъдат прихващани от тези пипала като някаква действителност, като някаква реалност.
А не някакви сенки, които сякаш от нищото излизат и си спомняш нещо. Както сега функционира паметта. Сякаш от нищото хоп си сменя. Или малко се напъниш и от някъде, от някакъв склад ти идва спомена за дадено нещо при 20 години, да речем. Нали? Ма ти изобщо не знаеш как се задвижва целият процес, за да изплува от този склад. Като кажат подсъзнанието там, нали, подсъзнанието, всички психиатри и психолози говорят подсъзнанието като някакъв кош там, нали, защото нищо не разбират какво става надолу, подсъзнанието. Те изобщо не разбират механизма какъв е на тая работа и как изобщо изплува това нещо. Дълбоко вредно е сугестивния метод, в смисъл този на регресията, да се ползва, казвам го, повтарям го, предни път съм говорил. Там не участва аза, следователно всеки метод, в който не участва съзнателно аза, е вреден, неадекватен на времето. В бъдеще обаче ние ще миним към имагинативна форма на съзнание. Нали, образна форма. Тогава ще станем истински мирово същество, истински азово същество, десетата иерархия на свободата и любовта, т.е. ще се превърнем от Homo sapiens в иерархическо същество. За целта трябва да достигнем до имагинациите. Как се постигат сега имагинациите? Сякаш от нищото ти идва някакъв образ. Все едно на една ливада, както казва Штайнер, е поникнал някакво цвете. Но около е трева и хоп, тревата са спомените ти. Хоп, там някакво цвете. На ливата, хоп, само едно цвете, жълтичко да речем, се е показало. Е, това е имагинацията. Всъщност, тези представи, спомени, които идват, и имагинацията, сякаш са едно и също. Наистина са като някакви възприятия. Те пак са възприятия. И имагинацията е възприятие. Както и външното сетивно виждане, както и спомена, така и имагинацията е възприятие. Само че е много по-живо от спомена. Много по-живо е. Изведнъж идва от нищото. Тя идва не от нещо, което е предизвикано преди това от нас през физическия свят, като спомен формирано и прочее, нали? А от нищото сякаш идва този образ. Е, това е имагинацията. Тя е много по-жива от нашите спомени. И тази имагинация също в нас трябва да остане само като образ, който обаче бива вписан от боговете в мирозданието и ние винаги може да се върнем към този образ, нали? И този образ също не трябва да бъде реалност в нас, както ти образи, които изчезват по същия начин, защото иначе пак ще се изгуби нашето самосъзнание, което е тук. И те трябва да бъдат образи, но които, към които винаги може да се върнем и да ги извлечем вписани в мирозданието. Те са просто други образи. И как се постига това нещо? Е, това нещо се постига не като гледаш напред, а като гледаш назад. Нали казахме, че споменаха, че човек се изгубва, както казва Штайнер, голяма памет от детството и юношеството. Ако човек тръгне и положи нужните усилия, има техники. Примерно, една книга, която дълбоко те е развълнувала и първо впечатление си имал от нея, преди 20 години, да речем, може да я вземеш, пак да почнеш да я четеш и да видиш какво ще се случи, дали същото първо впечатление, което си имало от нея тогава, в теб ще се появи. Това е техника за връщане съзнателно назад. Не случайно Штайнер препоръчва, нали, тези техники ги има. Вечер да си правиш реминисценция в обратен ред на случилото се в деня. Това е трудно да се прави. По този начин, ако тренираш тези неща, има си техники за това, ти започваш да стигаш все по-назад в своето детство, до момента, в който стигат изобщо спомени да имаш някакви, защото знаем, от първите 3 години нямаме спомени и така нататък. И тогава, изведнъж като от нищото, може да изкочи някакъв спомен, който ти изобщо не си го запомнил. И не можеш да го реанимираш. Е, то е нещо като имагинация за теб, защото той не съществува в твоята база данни сякаш. Той е път към имагинациите. И тогава можеш да стигнеш, както казва Штайнер, и до момента, преди да се родил, в живота между смъртта и новото раждане, и оттам да ти изкочи нещо като преживяване, като имагинация, което не е от този свят. И може да стигнеш и до предния си живот и да ти изкочи нещо, като това, кой си бил, примерно, като образ или нещо и така нататък. Разбирате ли, че пътя към имагинациите е пътя назад. Зад имагинациите стои Луцифер и затова Луцифер иска да ги втвърди и той тях. И те да бъдат втвърдени и всъщност пак няма да си свободен. Защото всъщност те ще те команда в тебе. Няма да си свободен азово. Не, и те стават само образи и остават там. Но винаги можеш да се върнеш при тях и всъщност изживяването при тях е различно от това, което е при твоя спомен, формиран при тебе във физическия свят.
Следователно, пътя към нашата имагинативна форма на съзнание, която ще имаме в бъдеще, преминава през този път към търсене на имагинациите тук, сега, в този ни живот, където преобладава абстрактната форма на съзнание. В шеста културна епоха всички ще бъдат ясновидци. Никой няма да бъде с абстрактна форма на съзнание. Само че, след като не си изминал правомерно пътя за трансформацията на мисленето към тази форма образна, тя ще бъде луциферизирана и няма да мина слизането на духа Манас през съзнателната душа, а заобиколно през разсъдъчна и сетивна душа и тогава всъщност човечеството ще формира онова братство, само че братство в негативен смисъл, около червената блудница. Това е червената блудница от Апокалипса. Правомерното слизане на светия дух в шеста културна епоха става, когато се формират братски общности от абсолютно азове индивидуалности, изминали пътя си, и Манас ще влиза сред тях като групов дух. Братски групи с общ дух, светия дух, който дойде благодарение на мистерията на Голгота, от пралая, и такъв дух не беше идвал до тогава на земята. Затова Христос каза на самарянката: вие ще се кланяте на бащинската основа света, вече с дух и истина, в дух и истина. И накрая, още един аргумент да посочим, защо всъщност паметовите способности, моята личност, айде, тази лекция много излезе така, като изпъкване на моята личност, но просто илюстрирам нещата, все пак трябва да се дадат някакви отговори покрай това. Не влагаме его по въпроса и така, просто осветлявам нещата, кой каквото иска да си мисли. Една от съществените причини, от най-съществените, разбира се, са миналите животи. От това, човекът намерил ли е Христос предишния си живот по правомерния начин, зависи издигането му след смъртта до сферите, през които се минава душата, облечена в Манас и Аза. Обикновено хората стигат до там, където е сферата между Марс и Юпитер, където са тези останки от великата небесна война в небесата, и там са планетоидите, които сега се мотат там, като отломки. И след това ги връщат обратно, защото така е, че трябва да се мини през слънчевата сфера, за да може да се формира етерно тяло и прочее, и прочее. Значителен брой по-малък хора стигат по-нагоре в следващите сфери, стигат до Сатурн и стигат и по-нагоре до сферата на Словото, т.е. мирозданието, за да може да формира онова, за което сега ще стане въпрос. Значи, сферата на Марс, човека чува речта, мислите на боговете, речта на боговете, говора на боговете. И всъщност се залага в него, като дойде на този свят, да си спомне за говор на боговете. В сферата на Юпитер, той се запознава с мислите на боговете за нашата слънчева система, че като се върне тук на Земята, да потърси пътя към правомерното мислене, оживяването ми и така нататък. А ако стигне до сферата на Сатурн и се издигне, т.е. края на слънчевата система, в духовен смисъл на думата, истинския края на слънчевата система е Сатурн, тогава сатурновите същества, които са там, естествено в невидим вид, духовен вид, там по тези планети няма същества в нашия вид. На Марс да отидем да видим дали има живот аналогичен на нашия, ще отиде сонда до 25-та година и 30-та година. Малумни работи, хабеш на средства и така нататък. Малумна работа. Живот естествено на Марс има колкото искаш, е пълно със същества, само че като идете там да нова халос от главите, че да ви увърт главите. Кой ще да ходи там, бе? Илон Мъск искаше да ходи там, кой беше там? Както и да няма чини. Колата си закара горе, бе, ти идиотите ни. Че думата ми, като стигнеш на Сатурн, ако стигнеш след смъртта, тогава боговете залагат паметта на боговете за нашата слънчева система. И оттам нататък вече подготвен, като говор, мислене и памет. Представи си какви способности. Говор, мислене и памет. В Лемурия ги нямахме, сега ги имаме и трите. Само че подготвят те космически. И когато стигнеш догоре, главата ти, която не случайно е сферична, в нея се отпечатва вече мировото слово, всички иерархи, всички звездни светове като влияние, формират те окончателно главата, която преди това е минала през подготовка като реч, мисъл и памет за мировото, я формира тази глава сферична, и тогава в полнощния час на битието
издигнала се най-отгоре, най-нависоко, ако стигнеш изобщо до там, тръгваш обратно надолу и в тебе трябва да се формира вече способност всичко това мирово насадено в твоята глава да се пригоди към земното, защото ти отиваш към земен живот по-нататък. Когато се върнеш обратно в сферата на Сатурн по обратния път, боговете преформатират тази памет мирова на боговете, която те са ти заложили, към земна насоченост. Че като дойдеш на Земята, да я ползваш вече като земна интелигентност, която я превръщат в интелектуалност. Като миниш сега това през Юпитер, също става преформатиране. Като миниш през Марс, също става преформатиране на речта на боговете, като способност, която е била в тебе, се превръща в заложби за твоето его. И като слезеш долу на Земята, да формираш его самостоятелност, защото с него се отделяш от боговете, с егото, и даже казваш, няма Господ, както тъпите комуняки. И почва земният ти живот и почваш да бъхтиш по земята. Следователно, какво искам да кажа? Всеки, който се е издигнал благодарение на предния си живот до тези сфери, за които говорихме сега, може долу на земята да има правилна връзка, правомерна връзка между това, което минава за земна интелигентност, интелектуалност превърната, защото ние превърнахме съсъдържателното мислене в внедрената ни космическа интелигентност 15 век, лично от първа тройка през втора тройка, в интелектуалност. Ние можем на практика да боравим и с интелектуалността, и да направим връзка с интелигентността. Затова, когато някой се чуди, защо не си губя паметта, обикновената памет, интелектуалността, и мога да боря с тези факти, външните, които са, а не с духовните факти, нека да не се чуди. Когато отидеш там горе и ти се заложи всичкото по правомерния начин, ако си го заслужил в предния живот, можеш в този живот всичкото това да го реанимираш и да го изявиш като способност навън, безплатно за Христос. В този смисъл беше и цялата тази май доста дълга лекция. Тя беше в името на Христос и дано душите, които си заминаха, да имат упокой сега, където са. Мир и светлина на техните души. Благодаря за вниманието.